На младежкия национален отбор предстоят две контроли срещу Грузия и Гърция. Какво очакваш ти от тях? Най-вече очакваме едни позитивни контроли, за може отбора да се обиграе и да е готов за квалификацията. Има ли натрупана умора, така като наблюдаваш и в твоите съотборници, в теб лично от това, че не си почивал достатъчно дълго? Умора може да се каже, че има, но ние не трябва да омъжаваме факта, че сме извикани за националния отбор и трябва да се представим на ниво. Няма значение дали има умора или няма. Тук има някои нови момчета, има трима дебютанти. Успяват ли те да влезат бързо в средата в младежкия национален отбор? Помагате ли им вие малко по-опитните? Разбира се, помагаме им. Надявам се да направят добър лагер, да помогнат на отбора, както всеки един футболист, който е извикан. Казахме, че това са последни две контроли преди квалификациите. Попаднахте в група с отбори като Франция, Словения, Черногора, Казахстан, Люксембург. Какво очакваш ти от тези квалификации? Какви са амбициите на отбора и докъде мислиш, че може да стигнете? Може ли да се класирате? Амбициите са невисоки. Миналата година за малко не можахме да хванем баража. Надяваме се тази година да имаме повече късмет и минимума да ни е бараж. Мъжкият национален отбор постигна много важна, много авторитетна победа срещу Холандия. По-малките от вас, 19-годишните, се класираха за европейско. Дава ли това мотивация на вас? Разбира се, това носи повече самочувствие на нас, футболистите, да защитаваме цветовете на България и дава ни самочувствие. Но трябва да се представим на ниво и да покажем и ние ни добри резултати. Ти беше поканен не от кого да е, от Димитър Бербатов за неговия благотворителен матч. Там ще се видиш с легендарни футболисти в световния футбол. Лично ти, сега като се замислиш, с кого би си разменил фанелката след този матч? Честно да ви кажа, моето желание е да искам да си размена с Димитър Бербатов. Но ще видим. То ли е името, което най-много приковава твоето внимание на този матч? И какво би искал да научиш от него? Какво искаш, като се докоснеш до него, какво би искал да научиш? Може би искам да направя кариера като неговата, така, една зашеметяваща кариера. И да, това е, да направя горе-долу като неговата кариера. Така. Какво означава за теб, ако можем така да кажем, тази повиквателна за този матч, какво би ти дал? Един престиж е това. Вижда, хората са видяли, че съм се представил добре, може би. Един престиж е за мен, че ще бъда сред тези легендарни футболисти. Сега като се завърна в България, каква е разликата между, ти смени някои италиански клуба в тренировките, между италианските клубове тук в България, въобще целият процес, какви разлики виждаш, дори в дисциплината, ако можем така да кажа? Да, италианският футбол е малко повече тактика, по-малко свобода на действието, докато в България се играе по-директен футбол, отборите не тръгват директно да се борят, да се натиграват, докато в Италия повече се изчакват, чакат се грешките на противника. Вчера ти имаше рожден ден. Какво си пожела като подарък да ти се случи през тази година и в бъдеще като цяло? И една успешна година за мен, за моята кариера и да, без контузии да мога да направя повече радостни феновете, на които отбор ще защитам цветовете. Много се дискутираше дали твърде рано не заминаваш за чужбина или е трябвало да останеш още тук да се развиеш в България. Сега като минаха няколко години, как оценяваш своето решение? Сгреши ли някъде или си взел правилното решение за себе си? Не, мисля, че за тези 3 години в Италия научих доста неща, от които някои позитивни, някои така малко бях разочарован, но смятам, че за тези 3 години в Италия аз израснах като човек и като футболист. Докъде мечтаеш да стигнеш? Докъде се простират твоите мечти в момента? Както казах, една прилична кариера да направя ще е добре, но ако може и една по-така като на Димитър Бербатов.